Yo, B.O. Yes, I don't know, symphonics recording, you don't know. Yeah, man. Да не забравяйте за 27-ми, тоя месец Дали Куели идва в България. Mixtape 5. Mixtape 5, да го посрещнем както подобава. Чуете много артисти. Ума и Ума. Чимук. Джами Юди Баба. Жуечи Сол Ко открил. Керанов и Джей. Дали Куели. Yes, I, you don't know. Yeah, man! Price 7 mixtape.